България има потенциала да бъде сред лидерите по зелено и иновативно развитие в Европа. Необходими са обаче спешни реформи в подкрепа на зелената трансформация. С тази мотивация преди 2 години създадохме коалиция за зелен рестарт. Обединихме представители на иновативната екосистема и на природозащитните организации, защото знаем, че икономиката на бъдещето е зелена и дигитална, и също качеството на живота ни утре зависи от опазването на природата. Само с кросдисциплинарно сътрудничество можем да постигнем позитивна промяна в страната ни. България изпитва сериозни проблеми, свързани с климатичните промени и забавената зелена трансформация. Данните за икономиката ни са недвусмислени. Продължаваме да бъдем най-енергоемката и ресурсоинтензивна икономика в Европейския съюз. На последните места сме по навлизане на дигиталните технологии и екоиновации. И ние се заехме с това. Вече 2 години инициираната от MoveBG коалиция за зелен рестарт показва възможните пътища. Дефинираме решения за възможно проспериращо бъдеще на България с опазена природа, с модернизирана икономика, с възстановени растителни и животински видове, с внедрени иновативни решения в ежедневието ни, с благоприятни възможности за младите предприемачи да развиват своите новаторски проекти тук, в България. Какво направихме? Организирахме 8 тематични кръгли маси, на които срещнахме доказани експерти от България и представители на основните политически партии, за да търсим в диалог отговорите на предизвикателствата, които климатичната криза поставя пред страната ни и света. Публикувахме 5 становища с общо над 200 идеи за подобряване на Националния план за възстановяване и устойчивост, защото вярваме, че средствата от Европа не трябва да бъдат самоцел и инструмент за дългосрочни реформи в страната ни. Издадохме също учебник по бъдеща история на България. Това е проект, който показва възможното положително развитие на страната ни през следващите 3 десетилетия, ако днес въведем пакет от мерки в подкрепа на зелената трансформация. Проведохме редица кампании за ангажиране на широката общественост, като показахме по разбираем начин основните възможности, които устойчивото развитие създава. Една от тези кампании е първото в света министерство в метавселената, българското виртуално министерство на климатичния преход и зелена трансформация, чрез който проект нагледихме защо е необходимо създаването на екип от специалисти по устойчиво развитие във всяко от отделните министерства. Събрахме също над 50 водещи български експерти, с които заедно формулирахме идеи за превръщането на България в зелен и иновативен лидер. Обобщихме техните идеи в доклада «Мисия Зелена България», който съдържа над 150 препоръки за реформи. Той може да бъде намерен на нашия сайт. Мисията България да стане просперираща държава с иновативна икономика и съхранена природа е дългосрочен проект. Ние ще продължим да работим по него в коалиция за зелен рестарт. Разбира се, постигането на тая цел зависи от приноса и участието на всеки един от нас, на всеки един от вас. Включете се!